До мен е доктор Нина Шишенкова, алерголог, и се намираме в УМБАЛ Царица Йоана и СУЛ. Ще си говорим за така разпространената глутенова непоносимост, митове, легенди и истини. Здравейте отново, много се радвам, че успяхте и този път да отделите от своето време за нас. Да минем на въпроса. Глутенова непоносимост, цюлиакия. Разкажете ни малко повече по въпроса, защото много хора си мислят, че имат такава непоносимост. Алергия ли е? Какво е? Разкажете. Не, това е глутенова непоносимост. Тя е описана в нашите учебници в детската възраст с името цюлиакия. Това е автоимунно заболяване, което е насочено най-вече към непоносимост към глутеновите протеини на зърната, на пшеницата, овеса, на лимеца, на булгура, на ръща, на ечемика. Така или иначе, тези болни изграждат глединови антитела, които не дават възможност на тези протеини да бъдат усвоени. Те нарушават целостта на чревната лигавица, най-вече на тънкочревната лигавица, и по този начин с тази нарушена цялост на лигавицата не дават възможност на белтъците, на калия, на натрия, на мазнините да преминат през червата и да бъдат усвоени и да изразят своята роля в организма. Сега с времето, може би малко и търговски трикове, нали, пък и голяма част в аферата на диетологията и на нутриционистите се включиха хора, които нямат медицинско образование. По-лесно беше за тях да кажат, че има не непоносимост, а има алергия. Значи, нямаме алергия към глутена специално. Тук нямаме изграждането на автоантитела, които да унищожават нашият организъм. Това е отделно заболяване. Ние имаме, ако имаме алергия към пшеницата, това е към протеина на пшеницата. Тя се проявява по съвсем различен механизъм, по типа на ИГЕ, медиираните реакции, т.е. първи тип. Ако вие поемете брашно или се напръскате с едно брашно и имате такава алергия, тогава вие ще се зачервите, ще започнете да кихате, ще започнете да кашляте, но няма да отделите глединови антитела, които да унищожават вашата чревна лигавица. Заболяването е генетично. Направих си труда горе-долу, може би няма да бъда достатъчно точна, но процента на глутеновата ентеропатия е много малък за България и за света изобщо, 0,1% от цялото популение на Земята. В България има може би до 1000 деца, които са с глутенова доказана ентеропатия. Може да не съм най-точна, но не са изключително много. Държави като Шотландия, като Израел, те имат изключително много голям процент, но вероятно имат генетичната предиспозиция. 10% от болните с генетична предиспозиция имат глутенова ентеропатия. Тоест, те не могат да приемат като чисти моменти да приемат зърната, храните, съдържащи глутен. И тук ще ви покажа пшеница, сортове производни на пшеница, като слепта, кускус, грис, лимец, булгур, трици, пшенично нешесте, ръс, ецемик. Трити кале се оказа някакво зърно там далеко в онази част на света, която ние нямаме такава. И храни, които обикновено съдържат глутен, това са брашнените и тестените храни, тъй като той е слепващата съставка на хляба. Той държи хляба цял, глутена е този, който го държи в този вариант. Неприятното, което ще ви кажа, че има и изкуствен глутен. Така наречените изкуствения глутен го има в кетчупа и различните сосове. Има го в сладоледа и сладкишите, има го в чипса и пържените картофи, има го в замразените зеленчуци и купчетата маги. Също така, той се явява в случая като смесител и стабилизатор с желаната концентрация. Има го в червилата и пудрите.
по същия начин. Най-неприятното е, че в етикетите, които ги пише на тези продукти, той се явява под формата или модифицирано хранително нишесте, или текстуриран не растителен протеин. Тоест, всичко това е описано, но не е описано под формата на глутена. И при тази история могат голяма част от болните да смятат, че те като един вегански бурген се хапнат, няма нищо страшно. Ами няма, защото нямат глутенова непоносимост. Тя е гастроентерологично заболяване. Тя се доказва по няколко начина. Единият начин е чрез биопсия на чревната лигавица. Другият начин е имунологично с доказването на антиглиадинови антитела, които стават в България в имунологичните лаборатории и се правят. Както и HLA системата, генетични изследвания на HLA системата, където се знае кой алял на HLA системата е дефектен и може и ще предизвика. Голяма част от болните ме питат, защо аз като, нали, нямам еди как си, пък като мина на безглутенова диета се чувствам комфортно. Ами защото някои от тях, особено когато имат преходни разстройства чревни, те не могат да усвоят пестицидите, с които са обработени зърната. И по този начин се явява една латентна история. Оставени в диетичен режим за известен период да изключат, нали, тези храни, тогава вече те се чувстват комфортно. След като ги включат обратно, нямат никакъв проблем в живота си. Има и форми, които са по-протрахирани. Не класическата форма на цюлиакията, която е изключително драстична за майки с деца с цюлиакия. Значи, ще почна с класическата форма. Класическата форма, децата между първата и шестия месец вече с включването на брашнените каши, брашнените храни, те започват да имат проблеми. Проблемите на тези деца са, че те стават много капризни, стават отпуснати, имат така наречената хронична диария, която първоначално никой не може да диагностицира, ако той не е насочен към това. Тази диария е специфична. Това са 2 до 4 изхождания на ден, които са обилни, мазни и зловонни. Там няма кръв. Кръвта е при алергията на белтъка на кравето мляко. И тези деца де-факто не могат да усвоят предвид нарушената чревна лигавица. Те не могат да усвоят съответните хранителни продукти, които им се дават. Едновременно с това не се усвояват витамини и микроелементи. И като вторичен процес те имат един анемичен синдром. Така, доста хора пишат, че аутизма, че неврологични симптоматики са свързани с тези неща. Не съм специалист, не мога да кажа да, не мога да кажа не, но смятам, че мисля, че това не е основната причина, тъй като глутеновата непоносимост не е от вчера. Да. Тя е описана, обучават се педиатрите, знаят за нея и не е толкова рядко човек да мисли и за нея, особено когато имаш едно дете с хронична диария. Какво може да се направи по въпроса? Освен изключването на глутена... Това е основната част. А за винаги? За винаги. За винаги. Те са в дълготрайни диети. Скоро мина едно такова дете през мене. Тя си имаше диагнозата, майката си знаеше, детето си знаеше и де-факто, за да няма проблеми в храненето, в коремната болка, в коликообразната част, то знае, че не трябва да яде това, това и това. Но той има хиляди заместители на други зърна, ориз, царевица и така нататък, които могат да бъдат заместени и тези деца не се чувстват изолирани, нищо повече. Ще ядат царевични гризини, няма да ядат пшенични. И ще ядат приготвени домашни сладкиши, а не купешки. Най-вече. Понякога се появяват и смесени истории, фурми, нали, бейкери сега, както пекат и както показват какво правят. Пшеничното брашно, ситата понякога, дъските смесват и да. Частица от пшеницата отива при царевицата. Но такива деца общо взето тогава не реагират. Мода е да кажеш, че имаш готовност
глутенова алергия. Нямаш глутенова алергия. За жалост, тя е много рядка непоносимост. Но е мода и понеже майките винаги, пък и големите млади жени и мъже казват, че ето аз имам проблем, като изключа глутена. Ами аз ви дадох отговор. Пестицидите не, са там, нещото, да, което е там. Много ви благодаря. Бъдете живи и здрави. Мерси. А вие, дами и господа, останете с нас в студиото.